тренировка за мами с деца, защото да тренираш е страшно хубаво, нали? Да. Какви ставаме? Здрави и силни! И бързи. И бързи? Да. Колко бързи? Много. По-бързи от светкавицата? Да. По-силни от Батман? Да. Добре, готови ли сте? Ние сме готови! Така, ще започнем с едно упражнение, значи краката широко отворени, точно така, и сега с ръчичка докосваме кръче. Готови ли сте? И от другото докосваме. Това се казва минмел. Така ли се казва? Вау! Така, докосваме. Тъч. Точно така, touch toes. Хайде, давай. Я да видим кой може. Боже, много сте гъвкави. Не с ръчичка, срещу положеното кръче. Точно така. Хайде, Ема. Хайде, ние станахме по-силни от теб, ми се струва. Хоп! Последни, готово! Хайде сега, застани тук. Сега, я да видим, имаме и специално лепило, да си намажем на краката и да ги залепим за пода. Хоп! Краката са залепи. Сега, слизаме надолу, вървим напред няколко крачки само с ръце и се връщаме назад. Готови ли сте? И хоп, само с ръце. Хоп, назад. Вау! Браво! И напред, и назад. И напред, и назад. И давате по една петица междувременно. И продължаваме. Напред, и назад. И напред, и назад. Последни. И напред, и назад. И напред. Свърши времето за това упражнение. Точно така, 5. Бърза петица. Така, следващото упражнение. Я да видя. Кръченцата паралелни, точно така. Сега изправено гръбче. Отпускаме си раменцата и докосваме пода. И скачаме високо като зайчета. Докосваме пода, скачаме високо. Hop little bunnies. Докосваме пода, скачаме високо. Докосваме пода, скачаме високо. Къде са ни ушичките? Хоп! Докосваме. Хоп! Като зайчета. Хоп! Зайчета. Докосваме пода, скачаме високо. Докосваме пода, скачаме високо. Само че клякай с кръченце, за да го докоснеш и тогава скачаме. Не оставяй кръчето да прави хоп, гръбчето изправено. Как се прави клек? Виж аз как съм клекнал. Така. И скачаме високо. Готово! И аз видя тези зайчета могат ли да карат? Елате да ви кажа какво. Тези зайчета могат ли да карат? Колело! Как се кара колело? Ще си хванем кръчетата. Ема, ти имаш ли колело? Да. Имаш! Караме колело. Можем да си ставим ръчичките на пода и да въртим педалите така. Или можем да си хванем коленцата и да въртим педалите. Добре, я тогава се опитай на пода и да тискаш педалите. Да! Уау! Караме. Да, познах. Караме. Колело, къде отиваме с това колело? По-бързо крило. По-бързо, за къде бързаме? Защото всеки момент ще затваря мюзеум. Отиваме на музей? Да. Вау! И това упражнение свърши. А знаете ли сега става една магия? Идва един вълшебен прах и от зайчета се превръщаме. Знаете ли на какво? На мечки! Вау! Как ходят мечетата? Хайде да видим. Ето така въртим се кръгче и ходим. Хоп, с високо вдигнато дупе. И сега мама мече и
две тупенца на две малки меченца. Хоп, хоп, хоп. Bear walk. Така се казва упражнението. Най-силните и смелите мечета. Мечетата с нежни сърца. Кое мече си ти? Да не си гъми беар. Така, знаете ли какво? Направихме тренировката веднъж, сега ще я направим още веднъж, защото сега сме имали 5 минути. За да станат 10, ще я повторим още веднъж. Помните ли кое беше първото упражнение? Кое? Докосвахме си пръстите на кръчетата. С право кръче и докосваме срещу положните пръстчета. Изправяме се и докосваме. Отвори си широко краката, Иво. Точно така. Докосваме. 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 Браво на нас. Ей, ти защо само си ги докосваш, а не се изправяш? Така ли можеш? Ядеш, можеш ли като мама да ме копираш? Докосваме, изправяме. Докосваме, изправяме. Добре. Хайде както можеш. И това упражнение свърши. Я да видя къде ти е усмивката. Така. Хайде. Спи тази усмивка. Я се залепи кръчетата слепило. Айде, сега заставяме. Я се залепи и дупето за стената. Хоп напред. Ходим напред. Клещаме, хоп. Готови. Хоп додолу. Вървим с ръчички напред. Връщаме назад. Хоп. Хоп додолу. Вървим напред. Връщаме назад. Изправяме. Долу вървим напред. Връщаме назад. Изправяме. Почти сме стигнали нашата заешка дупка. Стигаме при една заешка дупка. При зайчето от Алиса в страната на чудесата. Вау, пристигнахме. Я да погледнем в дупката. Има ли зайчета? Погледнете във вашата дупка. Има ли зайчета? Няма никакви зайчета. Да? Моята има цяла. Моята има 3 зайчета. 1 зайче, 2 зайчета, 3 зайчета. Докосваме земята. Скачаме високо. Докосваме земята. Скачаме високо. Докосваме земята. Ушички. Скачаме високо. Докосваме ушички. Скачаме високо. Хоп. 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 И почти сме стигнали до една вълшебна пътека, на която ни чакат 3 превозни средства. Какви са тези превозни средства? Клекни. На Алиса. На Алиса в страната. Вау, Алиса, дали имала такова превозно средство? Ей, знаете ли какво беше това превозно средство? Ами едно магическо с педали. Колело. Имаме ли колела? Да. Я да ги видим къде са тези колела. Бейсикъл. Готови ли сме? Хайде да видим дали бързо с тези колела можем да стигнем до Алиса. Ема иска да стигнем до Алиса. Аз искам до мечка. Ти искаш до мечка? Ма да не те изяде тази мечка. Да ви задева. О, боже, боже, боже. Не знам, вашата мечка има ли зъби? Вау, караме колело. Последни няколко метра. Мама, мечка много си изморила, да знаете. Бебе мече? Последни, бързо. Беаво! Иво знае цялата тренировка наизуст, виждаш ли? Хайде, как беше Bear Walk? Значи, заставаме на 4 лапи. Хоп! Вдигаме си дупето нагоре
И с право гръбче започваме да вървим. Хоп, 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 хоп. Bear, bear walk. О, едно бебе мече. Бебе мече яде боровинки. Но тук. Още съвсем малко ни е останало, докато мечките намерят изход от тази омагьосана гора. Бебе мече, елате бързо при мама мече. Бързо, бързо, бързо. Мама мече намери изход. Готови ли сте? Та-да-да! Дайте по една петица. Силна. И по една целувка. Благодарим ви, че се включихте в нашата тренировка за майки с деца. Натиснете лайк бутона, абонирайте се за нашия канал и ще се видим скоро пак с нова тренировка за майки, бащи и деца.